Zoom. Така. Имаме споделен екран. Това тук ми пречи, този това стане тези неща. Така. Следващия публичен доставчик на данни, който ще разгледаме, е статистическата служба на Организация на Обединените нации или на английски United Nations Statistics Division или съкратено UNSD. Така че можем да потърсим в Google UNSD. Появява се сайта. И сега тук вече можем да влезем в Data и да разгледаме данните. Само че има една особеност на този сайт, която го различава от тези, които досега разглеждаме. Различава го и от сайта на Националния статистически институт и от сайта на Евростат. И това е, че тук нямаме единен инструмент, с който да работим с данните. Този сайт е по-скоро портал, който ни препраща към други сайтове и на всеки от тези други сайтове си има собствен отделен инструмент. Така че тук работата с сайта е доста затруднена, защото ако работите с сайта на НСИ, вие просто се научавате как да работите с Инфостат, и от тук нататък, независимо какви данни търсите, вие си работите с Инфостат. Ако работите с сайта на Евростат, вие се научавате как да работите с Data браузъра и от тук нататък си работите с Data браузър. Няма никакъв проблем. Каквито и данни да търсите, за каквито индикатори да търсите данни, работите винаги по един и същи начин. Тук не е така. Ето виждате, има списък от бази и вече всяка отделна база, тя си има отделен начин, по който ние работим с данните. Ако изберем UN Data, излиза по този начин. Виждате, визията е една. Ако изберем Open SDG Data Hub, излиза по друг начин. Ето, тук има друг начин, по който излизат данните и по друг начин се работи с тези данни. Ако изберем третото поредно, което каквото и да беше то, Monthly Bulletin of Statistics Online, излиза по трети начин. Така че, в зависимост от това какво ви е нужно, вие имате отделни сайтове с различен инструмент на всеки отделен от тези сайтове. И всъщност UNSD, сайта на UNSD, е просто един портал, нищо повече. Сега, за това обикновено, ако на нас ни трябва данни за международни сравнения, които включват и държави извън Европа, и ако са държавите само в Европа, ние ще се насочим само към Евростат. Но ако искаме да направим по-широки сравнения с държави извън Европа, единият избор е този. Да влезем тук и да търсим, да ровим, да се ориентираме в различните инструменти и да си съберем данни. Но има и по-добър вариант и за този по-добър вариант ще говорим след почивката. За сайта, който в момента разглеждаме, за този доставчик на данни, който в момента разглеждаме, ще бъде само това. Тук няма какво повече да кажем. Няма как да ви покажа инструмента, с който се работи, защото ние видяхме, просто отваряйки произволно първите три линка, че навсякъде инструмента е различен. Така че, в зависимост от това какво ви трябва, вие първо си избирате кое от всичките тези да ползвате, а след това си се опитвате да работите с инструмента. Обикновено инструментите са интуитивни, не са някакви много сложни за работа, но все пак са различни, така че няма да отделяме тук време да разглеждаме всяко по-отделно и да разглеждаме всеки инструмент по-отделно. Както казах, има два варианта за международни сравнения. Има друг доставчик, който ни дава много по-добър поглед към данните. Там се работи с един инструмент, универсален отново, единен за целия сайт. Много лесно и удобно се работи и това ще го видим след почивката.
Преди да излезем почивка, обаче, въпроси? Нямам. Добре, тогава.